Хора втора употреба. С тех направо ще за хлеба. Винаги оттам купувам. За нови хичи да не чувам. То читави, то скъпи марки, различни цветове и шарки. Големи, средни, малки, горди некои жалки. Използвани, протрити или нови, само да се поразровиш. А некои даже с етикета. Изхвърлени ненужни келемета. Но важното е, че ти е на сметка. Дори и да е с дупки, редка плетка. Поносиш малко, па го фърлиш, за него няма да се дърлиш. Но некой път така се случи, па вземеш верното улучиш. И то с парцал любим ти става. И ич за нищо го не даваш. Любимите ми дрехи, всички изрових си ги тъй. Самичка. Така нали за хората говоря? Същото няма да повторя.